желанията. Всички ние желаем и желаем много неща. Имаме желания, било то за пари, било то за материални придобивки, било то емоционални желания. Но как да се справим с всичките си желания и как да разберем дали дадено желание е лично наше или то идва от някъде? За да можем да сме добре със своите желания и да можем да ги изпълним, трябва първо да си зададем въпроса: това желание наистина ли е мое? Тоест, аз наистина ли искам това, или то ми е наложено примерно през социума? Защото ако това е желанието на моите родители, аз да бъда адвокат или аз да бъда инженер, а аз не искам и полагам усилия, най-вероятно ще има много трудности в изпълнението на това желание. Ако желанието е на социума, че непременно трябва да имаш семейство и деца, а аз не съм готов или не искам да имам, то тогава и това желание не е мое. Но аз мога целия си живот да съсипя с това да се опитвам да изпълня това желание, което не е мое, естествено, веднага ще се задвижи моя вътрешен саботаж. Като се задвижи този саботаж, аз какво ще правя? Ще влизам във връзки, в които няма да мога да създам семейство и деца. Естествено, ще саботирам себе си, защото това не е мое истинско желание. Така че, когато желанията ви не се изпълняват, е много важно да си зададете въпроса откъде идва това желание. Защото това желание, освен от социума, освен от родителите, може да е от родовата система. Родовата система може да иска нещо от вас, да иска да го осъществите. И ако вие не си давате сметка, че това не е ваше истинско желание, хвърляте едни усилия да сбъднете нечия друга мечта. Също така, знаете, че аз съм констелатор. Ако вие имате неродени братя и сестри, т.е. вашата майка може да има аборти, които дори да са били спонтанни. Много често пъти, ако имате много желания, това означава, че тези желания не са само ваши, а те са изоще някой, който не е могъл да се роди, който не е могъл да има тези желания. Така че, когато имате много желания, вижте от кой слой идват. Дали това са мои желания, дали това са желания на хората около мен, на социума, дали това са желания от родовата система и най-вече дали това е моето истинско желание на душата или просто аз следвам наложени правила и норми, защото така се прави, това е прието и ти не можеш да излезеш от тази рамка. Така или иначе ние живеем в нова енергийна парадигма, в която е много добре да си даваме сметка, че нашите желания винаги имат цена. И когато нещо не се сбъдва и когато нещо не става, то тогава ние трябва да си зададем въпроса: а аз готов ли съм да платя цената на моето желание? Много често пъти ни искаме: как аз съм готов да работя толкова, да работя много, за да постигна тази кариера, тези пари. Но всъщност истината е, че ние не сме готови. По същия начин аз съм готов да имам семейство и деца, но при първата трудност, когато трябва да ставам нощно време, когато трябва да се грижа за това дете, когато жена ми не се чувства добре или тя се е променила и вече не е онова щастливо момиче, аз съм готов да си тръгна или аз съм готов да направя нещо друго, не се чувствам добре, т.е. цената на моето желание не е добра за мен. Аз съм го пожелал, но не съм си дал сметка какво ще ми коства. Така че е много важно, преди да си пожелаем нещо, да попитаме себе си: готов ли си да платиш цената на това желание? Готов ли си да положиш тези усилия? Готов ли си да минеш през всичко това, за да осъществиш своето желание? Защото много често пъти ние гледаме хората как живеят, особено сега в социалните мрежи, виждаме едни красиви картинки, едни пожелания и си казваме: о, и аз искам така, о, и аз искам да се мащабирам, искам да имам огромен бизнес, искам да правя страхотни събития, искам да пътувам, искам да съм на Бали. И искам, но всъщност вътрешно аз нямам готовност да направя това. И когато вие нямате вътрешната готовност да направите това и нямате енергията да направите това най-вече, то няма как да се получи във вашия живот. Защото истината е, че за да разширите себе си и особено ако искате да
получите по-голям мащаб било то в бизнеса и в парите и във всички тези неща, това зависи от това с какъв обем от хора вие общувате и това, което правите като бизнес, като услуга, като действия, на колко хора то помага. И ако те са достатъчно много, вие имате добра основа, върху която да стъпите. Но ако това, което правите, не влагате вашата лична енергия, го правите, защото сте видели, че това е така, защото при някой това работи, защото ви се е сторило интересно, не вложите ли вашата лична енергия, вашето желание няма как да се осъществи. Изключително важно е това нещо. Голяма част от хората не си дават сметка, че бизнеса стъпва върху енергията на хората, които го правят. И за това в момента наблюдаваме как част от големите компании по една или друга причина се сриват, губят пазари, уволняват хора, защото мениджмънта там няма тази енергия, която да задвижи компанията и тя да мине на едно по-високо или ново ниво. Така че, както се казва, всички сме свързани. Важно е да сме готови да платим цената на своите желания и да вложим личната си енергия в тяхното изпълнение. Ако ги няма тия три компонента, няма как нашето желание да се изпълни. Благодаря ви, обичам ви!